сами. Само за 30 минути водата разкрива всичко. Вашето тяло започва да се освобождава от токсините, натрупани с времето. Процесът е напълно естествен и подпомага баланса на организма. Почувствайте лекота, енергия и свежест. Дайте на тялото си глътка чистота. Опитайте ионна детоксикация в студио Energy Vita. Защото здравето започва с пречистването.